Моята внучка не ми е внучка. Момичето, което живееше тук заедно с мен, е бебето с перлите. Сигурна съм. Какво говорите, Русалия? Да. Тя е момиченцето, което ти някога остави. Перлата е у нея. У нея. Тя е... Нима се опитвате да ми кажете, че това момиче... Не го споменавай. Не го казвай, моля те. Ако желаете, ще ви оставя сама. Не, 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 не. Не. Разкажи ми. Разкажи ми го отново. Всичко ли? Да, всичко. Добре. Аз оставих бебето. Оставих го на директорката на колежа Света Матилда. Казваше се госпожица Хелен. Госпожица Хелен. Колко нощи съм сънувала тази жена. Имаше нещо зловещо в погледа й. На нея предадох 22-те перли, както и едно писмо. Указващо да даде последната перла на момичето, когато навърши пълнолетие. Аз държах тази перла в ръцете си. Последната перла. Почувствах я. Но сигурна ли сте, че е била същата? Да, да, да. Никога не бих могла да я сбъркам. Но... Никакво но, Рената. Сигурна съм. Ако ти беше сляпа, щеше да познаваш способността да виждаш с пръстите си. Какво ще правите сега? Нищо. Нищо ли? Как нищо? Извикахте ме, а няма да направите нищо. Мислих, че ви е останала съвест, Русалия, че възнамерявате да предприемете нещо. Съвестта е стара дрипа, която много отдавна не използвам. Защо ме извикахте? За да поплача. Ще ти кажа нещо. Никога и пред никого не съм плакала. Никога. Представя Андреа Делбока в аржентинския сериен филм Черната перла. Сценарист Енрике Торес. В главните роли Габриел Корадо, Мария Роса Гайо, и с участието на Хенри Сака, Норберто Диас, Джино Рени, Мария Пия,
Едуардо Сапак. Мили Стегман. Хорхе Делия. И Сесилия Мареска в ролята на Рената. Клас Дълбока. 34-ти епизод. Значи сделка. Искаш да ми предложиш една сделка? Учудва ли ви? Честно казано, да. Е, добре, слушам те. Какво ще искаш от мен? Защото когато някой желае да сключи с друг сделка, той се готви да иска нещо от него, нали? Така е. И какво ще искаш от мен? Мълчанието ви. Моето мълчание ли? Искам да забравите за Чарли и за мен. Да не казвате за нас никога и на никого. Звучи доста таинствено. Но както и да е, просто от любопитство искам да науча и другата част от договора, т.е. какво ми предлагаш в замяна. Тази перла. Предполагам, че ви е позната, защото тъкмо вие ми я дадохте. Мисля, че е скъпа. Давате ли се сметка какво искате от мен, Русалия? Да. Защо мислиш, че не разбирам? Да отида в онова градче и да я доведа обратно тук, така ли? И защо избрахте точно мен? Защото единствено ти знаеш цялата истина. Не искам друг да се намесва в това. Ясно. Целта ви е да запазите тайната си, без да ви интересува дали аз мога или не мога. Годините изобщо не са ви променили, Руселия. Все още си мислите, че светът се върти около вас. Грешиш, Рената. Годините са ме променили повече от това, което сама предполагах. Нима сега не те моля да доведеш обратно онова момиче. Кажи. Защо искате да я върна? Да не възнамерявате да й кажете истината? Не, не мога. Ти също се закле да не го правиш. Иска ми се да ви помогна, Русалия. Но не мога. Не мога. Добре. Не трябваше да те моля. Наистина искам да ви помогна. Но как ще го обясня на мъжа си? Знаете, че нещата между нас не вървят. Добре, не се тревожи. Може би не трябваше да те викам. Не ме карайте да се чувствам виновна, моля ви. Повтарям ти да не се тревожиш. Не знае защо те извиках. В крайна сметка, това не е твой проблем. Не зная. Не зная. Не зная какво ми стана. А вашата внучка? Ако това момиче... Не. Ако то не... Какво е станало с другото? С внучката ви? Последва съдбата на родителите си. Загина при катастрофа. Да не мислиш, че би могла да ме купиш с тази перличка? А? Моля те, перла. Нали сама каза, че си я получила от мен? Значи, ако съм искала, аз просто съм могла да я задържа. И готово.
И тогава щяхте да се превърнете в крадла. А това е прекален риск за вас, госпожице Хелен. Ако ви бяха разкрили, цялата ви кариера отиваше под дяволите. Защото който е оставил перличката за мен, можеше да научи... Не. Вие сте от хората, които предпочитат да стъпват на сигурно. Затова ви предлагам тази сделка, госпожице Хелен. Ще можете да задържите перличката, без да рискувате нищо. Е? Приемате ли договорката? Да, приемам я. Но не както предлагаш ти. Ще направим една много по-интересна сделка. Какво имате предвид? За теб бебето е много важно, нали? Така е, знам. Знам, че двете сева сте си дали клетва да го отгледате. Не знам, защо сте решили така? Хайде, Перла. Каза ми го приятелката ти, Ева. Кой друг, ако не тя, нали? Извинете, но не разбирам. Не разбирам за какво ми говорите. Моля те, скъпа. За същото, за което сега си дошла тук. Перла загина при катастрофата. А ти? Ще бъдеш Ева, внучката на старата Русалия Пачеко Уерго. Съвсем жива и здрава. А щом настояваш? Тази перла ще я задържа за спомен. Не. Аз няма да се върна в онази къща. Да, скъпа ми Ева. Ще се върнеш. Защото твой дълг е да бъдеш при семейството си. Ще се върнеш, за да се погрижи за наследството си. Не, не си го и помислите. Ще се върнеш. В противен случай, аз ще проговоря. И Закариес ще ти вземе детето. А щом детето е наследникът? Сещаш се какво ще стане, нали? О, винаги съм мечтала да живея в някоя огромна къща. Моля ви, не мога да се върна там. Не мога, не мога. Не се тревожи, съкровище. Аз ще ти помогна. Ще живея при теб в къщата. Благодарение на баба ти. Да. Да, твоята скъпа баба. Сигурна съм, че тя ще ме покани да живея в къщата. Знаеш ли, мисля, че тя много ме обича. Със специалното участие на Патрисия Кастел в ролята на Бланка, Освалдо Тесер в ролята на Ален и Вивиана Саес в ролята на Ана Мария. Не можеш, Ева, не можеш. Какво? Не можеш да оставиш дома си, фирмата. Твоят живот е във фирмата, повярвай.
Моят живот не е никъде. Не, не, не. Още си много млада, за да говориш така. Кой те е назначавал за мой психолог? И мога ли да знам какво правиш тук? Дойдох да те взема. Искам да се върнеш в столицата. Би ли ми обяснил защо? Защото дори да не ми вярваш, аз се тревожа за теб. Да, тревожа се. Това лошо ли е? Нито лошо, нито хубаво, защото не ти вярвам. Ти не се тревожиш за друг, освен за себе си. И щом си тук, значи има защо. Не, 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 не ме познаваш. Познавам те отлично. Добре, добре. А какво ще стане със семейството ти? Няма ли да се върнеш заради тях? Това мое семейство е пълна измама. Писна ми да се боря срещу всички. Те са предатели. Непознаващи обичта гарвани. Ева, би трябвало да го знаеш. С изключение на мен, идеални хора няма. Здравейте, Бланка. Здравей, скъпа. Как си? Радвам се, че ви виждам. Така ще можем да се сбогуваме. Защо да се сбогуваме? Ще отседна в един не много скъп хотел, докато си намеря работа. Не знаех, че си напуснала фирмата. Предпочетох да напусна, преди Малвина да ме изхвърлила. Защо ще те изхвърля? Малвина никога не би направила това. Не е способна. Наистина не е способна да го направи. Бланка, вие изобщо не познавате внучката си. Не я познавате. Какво искаш да кажеш? Може би не е хубаво, че ви говоря така. Но Малвина е една горделивка, която се държи с хората, като че ли са буклуци. Извинете. Винаги ли си се чувствала така самотна в дома си? Винаги. Изглежда, че се надпреварват кой повече да ме мрази. Е, не съвсем всички. Бланка и Бути не ме мразят. Мисля, че те даже ме обичат. Виждаш ли, значи като се върнеш, няма да бъдеш абсолютно сама, защото имаш трима души, които държат на теб. Трима ли? Да, прав си. Ана Мария също ме обича. Добре. Щом броиш и Ана Мария, значи хората, които те обичат, са четирима. Четирима ли? Четирима? А, да бе! Как не можах да се сетя? Да, но това е един много, много специален човек. Човек иска да бъде скромен, но не му позволяват. Така е. Това е един много, ама много специален човек. Джуниор. Разбира се. Много мило, че се сети за него. Петима. Петима души. Толкова много? И кой е петият? Ваш покорен слуга. Не мога да повярвам. Томас Алварес Толедо? Великият Томас Алварес Толедо се тревожи за едно селско момиченце. До това води демокрацията. Преди не ставаха такива неща. Не, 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 не. Какво ти е? Виждам две кристални езера. Водата им ме привлича. Тя ме поглъща. Давя се в нея. Вълнуваш ли се? Явно, че при Ева това с водата не действа. Мамо! Мамче! Какво ти е? Нищо.
Бях се замислила. И за какво мислеше? За една перла. Перла ли? Нищо, скъпа, не ми обръщай внимание. Здравейте. Здравей, татенце. Е, има ли новини за Томас и Джуниор? Джуниор замина с Ева, но не знам къде. Ева Пачеко Ерго ли? Да. За къде? Казах ти, че не знам, татко, но че заминаха, заминаха. А ти как разбра? Ами, каза ми го едно пиленце. Значи е заминал с Ева Пачеко Ерго. Бива си го, синчето ми. Сигурен съм, че вече е на път да оглави нейната фирма. Винаги съм казвал, че Джуниор е роден за велики неща, а не като другият мухлю. Другият мухлю Томас ли? Да, пълен глупак. Заради него изгубих 150 хиляди долара. Но доскоро беше гениален. Ти го назначи за генерален директор. Добре де, сгрешил съм. Джуниор трябваше да вземе поста, но нищо, за всичко си има лек. Къде? Къде са заминали? Напуснала е, затова я доведох. Не я оставяй да си отиде. Но щом тя желая да си иде от фирмата, сигурно е получила някое по-добро предложение. Какво мога да направя аз? Не е заради това. Кажи, Ана Мария. Бланка, съжалявам, че ви го казах. Не трябваше. Проблемът на това момиче е, че моята... Чакайте, спрете. Не мога да обвинявам човек, който не присъства тук. Бъди добра, Бланка, остави ме насаме с момичето. Струва ми се разумно. Не бъди глупава. Винаги трябва да се казва истината. Е, добре. Каква е истината? Коя истина имате предвид, госпожо? Искам да науча истинската ситуация във фирмата. Лоша. Много лоша. Има ли надежди? Всичко зависи от новия продукт и неговото налагане на пазара. А вие как смятате? Ще се наложи ли? Мисля, че да. Наистина вярвам, че ще се наложи. Идеята на Ева е гениална, но разбира се, сега трябва да се намерят пари за пускането му в производство. Ева, как възнамеряваше да осигури тези пари? Ами, тя ми спомена за ипотекиране на сградата на фирмата и на къщата. На тази къща? Да. Добре, Ана Мария. Вече добивам представа за положението. Искам да ви помоля за нещо. Разбира се. Да намерите внучката ми. Говорете с нея. Да, но къде е? Не зная. Сигурно е в онова гръче. Може би е в болницата, не зная. В болницата, тъй като синът ти бил зле. Добре, мога да замина, щом това е толкова важно за вас. Но какво да й кажа? Да се върне. Ако тя не подпише ипотеката, няма да съберем парите за пускането на новия продукт. Вървете, тръгвайте, тръгвайте, колкото се може по-скоро. Да, разрешете. А, и още нещо. Намерете ми доктор Карисомо, трябва да говоря с него. Добре, извинете. Бонжур, мусю. Приятелят ви дойде. Искам да знам защо не седа на моята маса. За прикритие може да ни следят. Така ли? Престани да си играеш на шпионин и не се прави на идиот. Ти ме измами. Томас ми каза, че онова докторче е получило 50 хиляди, а другите 100 са останали у теб.
Представителни разходи. Какво да се прави? Крадец. Би трябвало да те убия за това, което направи. Много те моля, Данте. И двамата сме една стока. Ти също получи своето. Но не съм толкова тъп, че да подарявам парите на онази кукличка, нали? Какво можех да сторя? Нямах друг изход. Перлите ми заложиха капан. Трябваше да се жертвам. Остави това и ме чуй добре. Искам да разбера какво под дяволите се крие за тези черни перли. Трябва да го научиш, да го провериш. Ще бъде добре за теб. Защо? Ще обявиш, че съм предател ли? Ще ме наклеветиш пред леля ми ли? Не. Ще се погрижа да те очистят. Разбрали? Лауриано, ти просто не ме познаваш. Аз съм много лош. И още повече, когато някой ме предизвиква. Много лош. Господи, дойдохте ли си? Как сте? Това не е Ева, доведох близначката и за да я замести. Стига бе, ами това бебе. Боже, колко е сладко. Много ли е болно? Не, нищо сериозно. Беше само настинка и вече е добре. Ще го заведеш ли в стаята ми? След малко ще дойда да му дам лекарство. Разбира се, иска ли питане, госпожица Ева? Ела сега си бути, миличко, да видим къде отиваме. Чарли е в добри ръце. Най-добрите. А ти в добри ръце ли си? Ева! Добре дошла в долината на сълзите. Благодаря. Благодаря ти, Елиас. Братле, имам лоши новини за теб. Какво е станало? У вас е истинска бъркотия. Баща ти е бесен заради изчезването на двете си скъпи синчета, защото не знам дали ти е известно, но и Томас е духнал. Да, зная. Добре, сега ви оставям. Много се радвам, че се върна. Благодаря ти. До скоро. Благодаря ти за това, което направи. Радвам се, че имам такъв приятел. Приятел? Да. За сега. Защото на мен приятелството не ми стига. А, ето те най-после. Разбрахте ли, че съм незаменим? Не ми е до шикички, Томас. Къде беше цял ден? Моля те, вече съм голям, за да давам обяснение. Голям си, така ли? И как го доказваш? Като оставяш фирмата цял ден на самотек. Ами ти? Ти къде беше? Няма да ти давам отчет къде съм бил аз. Не е твоя работа какво правя. Добре, това ще е за последно. Разбира се, че ще е за последно, защото повече не желая да те виждам във фирмата. Нито теб, нито тъпия ти приятел. Двамата сте прекрасна двойка, пълни тапаци. Щом казваш? Да, казвам го и го повтарям. Господи, каква разлика има между теб и брат ти. Питам се, как се оставих да ме убедиш и да заемеш неговото място? Ама какво говориш? Какво говори ли? Той е свалил Ева Пачеко Уерго и върви смело напред. Ще й направи дете, ще се ожени за нея, а ние ще се здобием с Нерта. Джуниор, винаги си бил най-любимото ми дете. И аз много се радвам да те видя. Ева, баба ти ме изпрати да те търся. Мен ли? Да. И защо? За да подпишеш ипотеките. Тя одобри плана ти за финансиране на продукта. Много добре. Утре подготви документите и ще ги подпиша. Но аз вече не съм във фирмата. Какво? Напуснах, не издържам. Малвина. Не те обвинявам. Въпреки това,
Оставката ти не се приема. Утре искам документите. Това значи ли, че оставаш? Нямам друг избор. Не ми се виждаш ентусиазирана. Не съм. Не съм, Ана. Не. Извинявай. Кой е? Аз, Ева. Влизай. Ева. Да. Току-що пристигнах. Ела. Седни при мен на леглото. Така съм добре. Благодаря, госпожо. Честно казано, не те очаквах. И аз не смятах да се връщам. Тогава защо се върна? Заради сина си. Само заради него. Не, Джуниор не е способен на такова нещо. Никога не би го направил. Оценяваш го, скъпа. Джуниор е способен на неща, които никой от нас не е и предполагал. Сгреших, като назначих Томас за генерален директор на фирмата. Трябваше да поверя поста на Джуниор, но това е поправимо. Какво ще правиш? Нищо няма да правя, вече е направено. Джуниор? Ето го моят гениален син. Ела тук, ела при баща си. Поздравявам те, момчето ми, поздравявам те. Какво става, да не съм забравил, че имам рожден ден? Видя ли, чувство за хумор не му липсва. Това е идеалният генерален директор. Моля те, татко, за какво говориш? Как за какво? Не беше ли Сева Пачеко Уерго? Не изчезна ли заедно с нея, а? Да или не? Да. Джуниор, ти си един истински Алварес Толедо. А не като онзи тапак, брат ти. Не, не, госпожица Малвина, още я няма. Ева, тук ли е? Да, сега говори с баба си. С нейната де, не с вашата. Трябва да се видя с нея. Ама разбира се, заповядайте. Чувствайте се като у дома си, моля. Заповядайте. Благодаря и Бути. Здравейте, Бланка, как сте? Здравейте, Томас. Доколкото виждам, имате добра компания. Най-добрата. Погледнете колко е сладък. Дори ми се струва, че прилича на вас. Не, моля ви, горкото дете. Прекрасен е. Прекрасен. Иска ти се да го схрускаш. Ще ми кажете ли най-после какво искате от мен? Да. Искам да пуснеш новия продукт и да спасиш фирмата. Това е единственият начин да се спаси и семейството ми. Питам се, дали спасението е най-добрият изход за него. Наистина ли вярвате, че имате семейство, госпожо? Престани да ме наричаш госпожо и ми говори на ти, както преди. Не. Съжалявам, макар че хората се чудят, защо ви говоря на вие. Добре. Както желаеш. Имаш одобрението ми да ипотекираш всичко и да пуснеш новия продукт. Нямам друг избор. Да, вярно е. А сега, извинете ме, защото трябва да приготвя вечерята на Чарли. Доведи ли бебето? Да. Твое дете ли е? Да. Спечелих го на една благотворителна разпродажба. Темпераментно е момичето. Да. Ясно е на кого се е метнал. Никога не докосви сина ми. Разбрали? Никога. Така, готово. Ето, послушното дете вече си изпило лекарството, нали? Сега малко ще си поиграем с играчките, а после ще спинкаме. Не пипай тук, защото това е лекарство. Лекарство.
сега не можеш да пиеш повече. Утре пак ще ти дам дръжтова. Аз ще прибера шишенцето. Така. Ето ги играчките. Хайде да слезем долу, искаш ли? Оле ли, какво голямо момче. Колко си тежък. Ето го и зайчето, и камбанката. Тук ли да го оставим? А? Така. Всичко е наред. Вече сме готови. Доволна ли си? Доволна ли си? В крайна сметка оставам. Успя да ми се наложиш. Оставам, да. Да, ама са ме притиснали въгъла. Ако още не си го разбрала, госпожица Хелен ме е притиснала здраво. Ако си тръгна, ще изгубя Чарли. Ще изгубим Чарли. Разбираш ли, скъпа, Чарли ще попадне в лапите на този глупак, когато писахме като негов баща. Единственото, което иска, е да измъкне пари срещу детето. Кой? Ана. Тръж, тръж, тръж. Ето така, здраво. Влизай, Ана. Уплаши ме, Ева. Помислих, че ще метнеш някоя сексия по мен. Не, не, не знаех, че си ти. Извини ме, но нервите ми са така опънати. Тогава май не трябваше да идвам да... Не, не трябваше. Извинявай. Извинявай, ще тръгвам. Какво има? Томас Алварес Толедо е долу. Какво прави тук? В момента се опитва да успокои Малвина. Тя побесня, като разбра, че си се върнала. Каква прекрасна вечер ме очаква. Гадна усойница. Ето това е тя. Успокой се. Не, винаги прави едно и също. Казва, че си отива, после се разкайва, връща се и прецаква всички. Защо не се успокоиш? Нищо няма да постигнеш така. Ще се държа както искам. Ще унищожа Томас. Кълна ти се, че ще я убия. Ще напусне тази къща. Добре, добре. Ще я унищожиш. Добре. Между другото, я ми кажи едно нещо. Ти къде беше днес? Цял ден те търсих, Томас, и никой не знаеше къде си. Казвай, къде беше? Ами, в Япония. Да, в Япония. Какво? Искаш да ме убедиш, че си прекарал следобеда си в Япония? Какви ги дрънкаш? Подиграваш ли ми се? На идиотка ли ти приличам или на какво? Не, скъпа. Бях с едни японски бизнесмени. Така е. Опитвам се да уредя износ на козметика за Япония. Но много те моля, това е тайна и никой не бива да разбере. Чуваш ли? Никой. Томас, значи са били японски бизнесмени? Да, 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 бизнесмени. Много ли им продаде? Страшно много. Тогава ще ме свържеш с тях. И аз искам да продавам на японците. И така... ще забие в земята въртовчетка си Ева. Здравей, Джуниор. Здравей, татко. Какво правиш? Нищо. Приготвям си дрехи за утре. Браво. Много добре, скъпи ми синко. Много добре. Какво ти става, татко? Радвам се, защото виждам, че знаеш как се правят нещата и ступам така. Направо ще я разбиеш. Кого? Как кого? Ева Пачеко Уерго, кого друг? Хайде, разкажи ми подробности, моля те. Какви подробности? За какво? Спали вече с нея. Защо не престанеш да ми се подиграваш? И не ме оставиш да живее собствения си живот. Какво общо има живота ти? Нали става дума за сделка? Какви сделки те гонят? Това е моят личен живот и всичко, свързано с Ева, засяга само мен. Ясно ли е? Същият. И ти си същият като брат си. Знаеш ли какво сте вие? Двама абсолютни нещастници. Ето това сте.
пълен идиот. И двамата ми синове са некадърници. Вече си мисля дали да не назнача Лусила за генерален директор. Но нали Джуниор беше гений, спасителят на фирмата? Гений и спасител. По-тъп е и от брат си. Джуниор изобщо не е тъп. Тъп е. А ти няма да ми обясняваш какви са синовете ми. Щом казвам, че е непрокопсеник, значи... Чакай малко. Знаеш ли, струва ми се, че си права. Джуниор не е никак глупав. И виждам, че го познаваш по-добре от мен. Защо казваш това? Не схващаш ли? Иска да обсеби Нерта само за себе си. Значи този зализан глупак и заминал да търси мен? Кой? Томас ли? Да, този лигав алигатор, пълен кретен. Опита се да ме сваля с вечното си обяснение за водата, дето го поглъщала, дето се давила и не знам какво още. Значи го познаваш отпреди, така ли? Да. И съжалявам, че не му избодох очите. Каза, че си му шляпнала няколко шамара. Трябваше да му издера очичките. Ето, вземи това. Не му беше достатъчно. Искам да го унищожа. Искам да го съсипя напълно. Искам да се влачи като жалък червей. Наистина ли искаш да го съсипеш напълно? Да. Ева, той е долу с Малвина. Хайде, върви. Аз ще остана при Чарли. Ева изобщо няма да ти се бърка. Тя излиза с брат ми и изглежда, че се забавлява. Ева излиза с Джуниор. Томи, Томи, скъпи. Какво има? Как какво? Не се прави надарен. Разказа ли на Малвините колко хубаво се прекарахме с нощи? Мислих се за това и не желая да живея в лъжа. Така че най-добре ще е да бъдеш напълно искрен към братовчетка ми. Съгласен си с мен, нали, скъпи? Нали? Гледахте 34-ти епизод от аржентинския сериен филм «Черната перла», представен от Евроком. Превод – Луиза Топозян. Текста четоха артистите Таня Димитрова, Даринка Митова, Адриана Андреева, Станислав Пищалов, Борис Чернев, Светозар Кокаланов. Тон режисьор – Борис Георгиев. Режисьор на дублажа – Добромир Чочов. Керен драйве, кистай зря вердай.